Ей, нема да завиждате, на тези момчета има още много да ги гоните. Фамилия Чакарови, да дигнем шум, шум и шум. Марин Чакаров идва с БМВ и М5 ги разплаква. С 6 и тройката. Лего, Брал, Мики Ленгери, Опора Ленгери сила. Фамилия Чакарови, ръцете горе, идва генерала с Ересто осмицата, 200 бона. Има братия, имат пари. Чакарови, Чакарови, шампиони навсякъде са се доказали. На всички са им показали как се прави. Ето ви, душмани, сега Ересто осмицата е 200 бона в кеш-кеш. Камон! На Марин и на Роси и таланеца, и на Мики и на Марин. Хазарта ще са най-бодри. Идва Роси и таланеца с Ересто осмицата, идва Марин с 300 и 400. До тях Марин, хазарта с 6 и тройката. 4 братия, шампиони.